Малко хора останаха да живеят тук. Просто няма никакъв поминък тук вече. Лятото е по-оживено с децата и хора, които си идват. Бяхме едно голямо село, сега сме един малък град. Още 1901 и 1902 година се създава лозарско дружество, 1905 кооперацията. Един предприемчив човек е докарал първата вършачка и тук е имало 108 трактори и вършачки. Толкова колкото цяла Северна България. Повечето от къщите са строени 20-30 години, тези хубави големи къщи, защото точно по това време лозарството е било много силно развито тук. Изнасяло се е грозде, вино също. Имало е 18 кръчми на белочерковци в София, където са продавали свое производство вино. Така хората се прехранвали с земеделие и лозарство. Имало е 2 керамични фабрики, мелници. Имали са възможност да построят големи къщи хубави, имали са възможност да пратят децата си да учат в чужбина. След национализацията вече много от лозовите масиви са унищожени. Прекъсва се традицията на този поминък. Младите хора заминаха за големите градове. Много заминаха за чужбина. Не повече от 1500-600 души живеят тук. Стараем се да работим и читалището и музея. Осъществяваме всъщност цялата културна дейност. Се опитваме нещо да се случва. Имаме 5 музейни експозиции. Историческия музей, природонаучната експозиция, къща музей Цанко Църковски и къща музей Райко Даскалов. Всичките ни къщи са 100 годишни. Така че не е лесно, но успяваме. Дори и заради малкото хора, които са останали, се струва. Всичко се струва. Нищо не е напразно. Децата, които си идват през лятото им, включително и моите внуци, се оказа, че не се познават с други деца и няма с кого да играят. И аз реших, че ако наистина ги съберем тези деца по някакъв повод за нещо да дойдат в музея, от една страна можем да им разкажем за историята на Бяла черква, тук където са родени техните родители или баби и дядовци и където прекарват летата си. Можем да ги запознаем с обектите, с паметниците, така да предизвикаме интереса им, да правим нещо, да играем и същевременно те да се запознаят, да имат вече приятели тук и да им бъде по-осмислено лятото. И наистина така се получи. Те са просто от цяла България, идват тук, търсят се, кой се дошъл, идват, заминават, ходят по почивки, пак се връщат и така до 15 септември. Надявам се, че така ще им останат и хубави спомени от детството. Аз правя програмата, примерно, един ден посветен на пеперудите. Отиваме в природонаучния музей, разглеждат залата с насекомите, пеперудите, сядат, след това правят пъзели от пеперуди или оцветяват, рисуват моето лято в Бяла черква или герои от стиховете на Цанко Църковски. Много игри, старите игри, много им харесват, защото те не са ги играли, не ги знаят и им е любопитно. И са навън. По 2 часа те са навън. Не са пред компютрите, не са пред телефоните.
Историята на този музей е много интересна. Тази експозиция представлява един ретропортрет на Бяла черква. В другия край на експозицията се намират най-старите снимки на фамилии белочерковски, които са от 1890 година. Може да разгледате и на много от тях ще познаете ваши близки, ваши дядовци и прадядовци. Тук някои от вас може би ще видят, че техни близки са подарили предмети от земеделието, от лозарството. Този люш, тази шейна е подарена от моя дядо, който сам я е създал и е побирала около 7-8 човека. За децата е много любопитно. Някой ги е водил някога или ние сме им казвали, те познават там свои прадядовци, които не помнят. Хората, които са подарили всички тези предмети и снимките, които са там, всъщност всичко това съставя историята на Бяла черква. Моята баба тъчеше на стан, вкъщи бях малка. И всички тези черги, които виждате, националните носи, които са типични тук за Бяла черква, престилките, възглавниците, това е бил нашия футболен отбор около 1950 и някоя година, когато са били победители. На хората им е много мило да влязат в този музей. Когато се дойдат техни близки и техни гости, те ги водят там и казват: ето, това го намерих на тавана, или примерно тези тъкани бяха в моята ракла, те са такани от моята баба. Моят прадядо е бил в Дряновския манастир, той е убит. Баба ми, примерно, е останала с малко детенце. Това е запазено от тогава, съхранено. Модно ми се струва, но се оказа, че на тях пък им е интересно. Аз не знам дали в училище те са правили такива неща. Те не знаят и песните за България. И започнахме така миналата година от начало. Хайде да научим няколко песни за България, между другото. Нещо си правим, рисуваме, творим, с природни материали нещо и после. Хайде сега да научим една песен за България. После игри малко навън. Следващия път хоп, една друга. И се оказа, че не им е безинтересно. Напротив, те идваха с желание. След това пак играхме. И така. Хайде, продължаваме. Влизаме в историческия музей. Заповядайте. Първите ни занимания бяха точно посещения във всеки един музей. Ние им казваме какво е музей и какво е експонат. Най-напред, защото много от тях не са ходили още, не са влизали в музей. Но и разказваме за историята на селището. За сборен пункт на четата и там избират за войвода поп Харитон, за да се борят за свободата на България. Те са жертвали живота си. За това след години е построен паметникът на Бачо Биро. Преди години тук дойде професор Кенджи Тераджима от Япония. Попитаме, може ли да ползва някои материали от фонда на музея, снимки, нещо да му разкажа за историята на Бяла черква. Казаме, че е попаднал на много интересен дневник на Илия Ванков, който се води дневник от първия ден на 1900 година до края на годината и описва всеки ден какво му се е случвало, какво е правил. По този начин можем да си дадем сметка как е минавал денят на един селянин през това време. Кенджи преведе на японски този дневник, издаде го. Той заедно с негови колеги организираха японски групи, които идваха в Бяла черква и представяха японската култура. Като че ли на чужденците им е много по-интересно, въпреки че не са запознати с нашата история, им е интересно всичко. Те задават въпроси, те питат, те слушат с внимание. На някои от българите не им е много интересно. Сега няма да скрия, че има и такива, които примерно идват специално на екскурзия. Цяла група. 2-3 от тях са любознателни, искат да чуят повече, да им разкажа по-подробно, да попитат, да разгледат. Всички останали бързат. Хайде да ходим да пием по една бира, хайде да ходим да ядем. Всичко е едно такова бързане, но
Напоследък минават пък много неорганизирани туристи, което ме радва. Много млади семейства с деца тръгнали на път, вече пътуват и търсят такива малки населени места и непознати, които да се запознаят и с нещо по-различно. Тази сграда беше училище. Тук са учили нашите баби и дядовци, нашите родители, ние, нашите деца. Природонаучният музей е наречен "Към природата с любов" от неговата създателка. Госпожа Светлина Трифонова, която е била преподавател дълги години по биология, е събирала в продължение на целия си живот, повече от 60 години, всичко това, което ще видите в този музей. Деца, в този музей, освен че изучаваме природата, ние се учим и да я обичаме. Започнах работата в музея през юли 1985 година. И от тогава това ми е работното място. И живота ми мина тук. Всичко, което правя, е възрожденско. Всичко, което правя е така. Раздаваме се по-възрожденски и правим всичко с ентусиазъм, с патос. Може понякога да изглежда в очите на някой, може да изглежда смешно, нелепо. Но това ми харесва. Моята прабаба е сестрата на Бачо Киро. И баба много ми е разказвала за нея. Моите двама прадядовци са загинали в Дряновския манастир. Изобщо всичко ми е предадено не само на мен. И всички тези деца, които идват и които събираме. И децата, които живеят в Бяла черква, също знаят. Книжката продължава. Тя няма край. И след нас няма да свърши. Затова се опитваме да предаваме всичко. На децата ни, на внуците, защото и те, и тези, които остават тук, и тези, които са далеч, ще продължат тази книжка.